Drugari и другарки, колко е време да играем? Ти му ще изчака малко? Айде, let's go. Не? Бе, защо камерата ти е така? Не знам, Аз съм на врата. защото съм се фикснал така. Да стоиш соли на врата, просто ме малко денсити. В смисъл, по-скоро не да имаш денсити. Бъде по... Какво правя, бе? Каква идея? Днеска иначе речкотинах на тази игра, брат. Точно да си троша масата. Аз първия път, като те оставихме Америката игра, ще аз ще троша нещо. Това нещо не знам как ти харесва на тебе. Ей, разби се, бе, брат. Ехуе! It my dick! Ооо! Пит. Мисля на годината ми викали. Ако спечелим, ще набия една потна мазна чекия. Каква? Ама една потна. Не, бе, къде там, бе? Стигате. О, айде, бе! Айде, бе! Айде, бе! Ботове, бе! Потна чеки. Брат, аз съм потен в момента. Краката ми, не? Да не говорим третия крак, брат. Да не говорим третия крак. Да не говорим. Как го спредьосах. Фейк? Оп! О, се! Не? Финиш! Сега ще финиш на аз, бе, брат. Чукай го! Това е много хубаво. Почекай го! Почекай Аз го! хапвам пилесорист. Защо не теше на друго? Аз играя она игра, като... Yes, мас! О, Хринч! опа! Ехуе! Айде! Ботове, бе! Браво! Айде, бе! 128 км в час, дами и господа! Други отбор 100 про рейдж, които в момента. Брат. Оп! Скил съществам. Чепа. Пишката. Ама. Ник излез от вратата, бъде по мобайл. Мобайл! Айде ме инвърсител. Килчка. Фак. Чава маката, бе! Ой, мейт! Ники сега. I remain versatile. Брат ме! Какво става тука, бе? Братовръзка. Това не е честно. Те са Това не е кьорави. честно. Дани ме размива, човек. Изпрах си пилесорист на ком. Дани! Компот Ей, лети от фаста шак! Ох. Ники, усещам вълкта ти. Брат, само да ме изведеш. Само ме арай. Само ме арай. Thank you. Заповядай. Ох, не мога да дишам. Човек, само някакво... Дани кажи чепа или нещо. И аз се разсмях, човек. Имам пилесорист навсякъде по компа ми. Какво? Добре, това е Аз за толкова време не говорех, аз бях шокиран. Те имам бах ти спид патърна. Добре! Ох, аз трябва да си чисти I сега. Не, човек. wish you could. Това никой не го видя. Яше чепа. Мале, как го чуках. Ева, дай. Оп! А, така, браво. Фейк! Автогол, авто... Ей! Финиш! Не! Не! Давай! Аре! Не! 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 Майка, чао! Чао! Чакай, бягай! Не!
Сайк! Пуинч! Сайко! Не. Абе, геймър! It's a game called Hello Имам Neighbor. пиле с турист на крака ми, човек. Какво? Димец! Чакай! Какво прави то? Какво прави? Ники, какво правим? Ники! Ники, какво правим, Ники? О! Опа! Мислях. Не! Майка ти! Добре, Домнус! Айде, бе! Ботове, Мале, бе! Саше викам, мале дай човек, изплюх ти билет турист и на компа, и на краката ми, не мога ти обяснявам. Какво? Айде, клин. Дай пак. Кювам. Континюм. Сините камъни тепят. Нямаме ранкове. Това то шит ранкът ли има, бе? Да. Има и спорт. Yes, I've never ай, been записваме funnier. се. Саша ще ни кочва. То спак. Сашо, кажи нещо. Кажи нещо, дади, извинявам се. Моля. Excuse me.